Какво става, хора? От доста време не съм пускал клипче. Откриваме зимния сезон. Вече навсякъде има сняг. Не за дълго, естествено. Вече в България нямаме сняг, за жалост. Тък му свърши тренировка. Добре беше, изморих се, много се напомпах, защото около 10-11 дена не бях тренирал. Давах се една малка почивка, пък имах други неща за вършване. Малко смених ордера на Priorities. Ма сега вече back on track. Оставям да видите какво съм правил. Надявам се да ви хареса и някой да го пробва, да даде някакъв фидбек. Сигурен съм, че на 100% се изкейфи. Обяснявам някакви неща също, които може да са интересни за хората, които гледат целият клип по средата на тренировката. На втория или третия цикъл нещо подобно. И така, надявам се да ви е харесал клипа, който следва да видите сега. Всичко хубаво от мене. Ако ви харесва какво правя, абонирайте се за канала. И така, преди малко даже, последно да вмъкна, ми дойде идеята, как се казва, поредицата на тренировки, които са през зимата, навънка. Ще кръстя Кучи Студ. И така, само да знаете за протокола. Айде, лек ден! Какво става, маняци? Давно не съм качвал. Може да си мислите, съм се отказал, ама не. Дадах си една лека почивчица. Около 10-11 дена. Миналата седмица тренирах малко по-така загряващо. И днеска ще правя горе-долу същата тренировка. Аз миналата седмица не можа да я снимам. Ма тя е супер бейсик. Реално погледно ще правя 10 набирания. После правя 10 кофи. После 10 Australian pull-ups и после 10 лицеви. Ще направя 5 или 10 цикъла. Ще видя, мисля си по принцип да направя 5 цикъла от това и 5 цикъла от нещо друго. Може направо да направя всичко е така на един път, без да правя други 5 цикъла с упражнения, защото е по-лесно. И така, идеята, в принцип днеска е, сега ще пъкат загреем повече, се обличаме са, да му се каляваме. Взел съм с ръкавици, че иначе много ми се напукват ръцете. И така. Айде, почваме. Чакай камерата къде гледа. Добре, 10 броя. Ще гледам някаква минимална почивка като цяло, по-добре. Десет кофе е тук правим. Australian. И така отстрани.
Това е 10 лицеви. Ето така правим лицеви. Правим лека почивка, 30 до 40 секунди и again. Така, сваляме единия град. Лека почивка. Иначе въпреки че с ръкавици, пръстчета измръзват.
Ей! Добре, добре, пръщи са зала. Няма нищо. Това е едно темпо, няма проблем. След третата серия вече ръцете си пърно са напомпват, къде си първа малка почивката. Почва да става тегъл. Така. Малко стоприм пръстичи. Това нещо дет ме спира повече болката в върха на пръстите, отколкото правенето на самото упражнение. Така. Малко се поправиха. Сега сваляме вече и това да останем. Които са 0. Така, айде, десятки. Санитарка? Тя не много, там не работи. Не това, бе.
Само върви с такова. Добре. Ръцете почнаха да умаляват. Така, докато почивам, ще почина една идея повече, защото вече усещам супер голям напомпани. Интересно, като ми тренираше една идея по-дълъг период от време. Миналата седмица, когато правих ето цикъл, още на около втория цикъл, направо ми гърмяха ръците. Един път издържливостта до някъде да не се напомпа толкова ръцете, за да можеш да продължиш да правиш още повторения, обаче бях направя буквално един стоп около 10 или 11 дена и когато правихме на седмица беше много зле напомпващо. И направих до 7. Но естествено аз казвам, че правя до 10 цикъла, обаче тези 10 цикъла не са с почивките, като почваш на първия, защото с всеки различен цикъл ти умираш. Кавички естествено. Малко повече почивка се пускате и сега при нас усещам, че всичко бутащо мога да направя, обаче дърпащо, най-дърпащи са по-трудни. Затова аз давам по-голяма почивка, да мога да правя набрания тъж и после австралийските ечи ми идват малко тегави. Даже дори вие да го правите, ако не може да направите примерно бройката, която сте сказали, в случая аз съм казал 10 и направя 5 и умра, просто ще се пусна, ще почина малко 10-15 секунди и тогава ще направя другите 5. Цялата идея на тия тренировки е да направите това, което сте си казали. Няма значение дали ще има някакви почивки по-големи между тях. Идеята е чисто така ментално да се настроите. Мисъл, казваш, ще правя 10 и ще правиш 10. Може първите 5 цикъла да ги направиш за 20 минути, ама другите 5 цикъла да ги направиш за 40. Няма значение, просто това ще да не се отказвате. И е така зимата, леко събличане, да има каляване, така не се разболяваш. Аз не съм се разболял от супер много време, някакво супер сериозно, нали, гърлото малко ме е дращило, но това е нормално. Правиш ли такъв вид тренировки, особено и сега, супер много се каляваш. Мен в момента буквално не ми е студен. 10. Все още са ми умрели ръцете, ама почвам, защото вече почивката става супер голяма и трябваше да слезна.
също да вмъкна нещо, което може да прозвучи като оправдание, ама не е. Нормално, когато си умрял на последните, да има и леко за заклащане, да не са напълно чисти. Идеята тук е да направим цикъла, не и половинки обаче. Нали? Трябва да горе-долу да се стрикне, доколкото можем. Така, австралийски. Това са петия цикъл, може би на другия, австралийските. Просто ще ги правим на една идея по-висока, може би тук. За да мога да правя там всички надграни. Какво става, копе? Избяга ли е цял? Чиста ли? Браво! Браво! Така. Шестца. И аз пък шестца. И сега така. Не. Ей, такова беше. Това само, че по-дебел, два пъти назад. Не трябва да минаш по него. С бързина. Трудно е ще. Упс. Хайде, оставям на петия цикъл. Ще видя още колко ще правя. Ей така. Peace, motherfucker. Тя го спръсна също от ръкавиците.